Здравейте, дами и господа! Седмицата, която изпращаме, донесе немалко напрежение в международен план. Сваленият от Турция военен руски самолет постави нови предизвикателства и заплахи пред мирния свят. Лошата новина е, че рисковете се множат и за България. Независимо от това обаче, тук у нас животът продължава да се определя от поредната доза скандали в съдебната система, а не от обективни действия. Интересното те първо предстои, затова останете с нас, за да видите защо българите четат по-малко книги и какви са последиците. Гостува ни издателката Божана Апостолова с писмо до премиера Бойко Борисов. Спас Гърневски с право на последна дума или какви тайни разкрива последната му книга за годините на прехода. Божидар Здравков от ДСБ за преференциите, размествания в Общинския съвет и за коалиционната култура в Пловдив. Започваме сега. Първият ни събеседник днес е Божана Апостолова, издател. С нея ще си говорим за писмото, което тя изпрати до премиера Бойко Борисов. Добре дошли. Драго ми е. Добър ден. Защо и какво провокира всъщност това писмо, което отново е свързано с един проблем, който стои на дневен ред дълги години, а именно ДДС върху книгите. 20%. Издателите отдавна така дори молят управляващите, независимо от кои правителства, да се намали този данък, но като че ли никой не обръща внимание. Сега ви излизате с ново писмо също в тази връзка. Това е натрупания гняв през тези 25 години, в които отношението към културата е дотам свлечено, несъществуващо на политици, на медии дори. Медиите, както виждате, умряха толкова големи писатели, те не ги показаха по телевизията. Думата писател, поет, книга дотам се затрупа от липсата на отношение, игнорирането на думата култура от политици, обществени такива, кметове и не знам си какво, че вече е обидно за нацията. Аз неведнъж съм говорила и съм давала пример с Втората световна война и загубата на Финландия на войната. Хората, населението, освен, че са загубили много народ, нали, близки, приятели, познати, родители, те няма какво да ядат след загубата на войната и белят корите на дърветата и мелят хляб, за да забъркат нещо. Първия им министър-председател казва: започваме от културата. Всички министри в току-що избраното правителство надават глас. Как така от културата? Вижте колко е зле здравеопазване, вижте това. Трябва да почнем от икономиката. Той казва: културният човек сам се справя с живота си. Какво направихме през тези 25 години? Не обърнахме, не беше в вниманието на политиците нито културата, нито образованието. Духовната сила, духовният потенциал на нацията просто си тръгна по пътечката и остана озад във времето. Хората четяха все по-малко и по-малко. Материалният вид на парите стана най-важното за тях. Едни дори ги оправдавах в един момент, защо трябва да нахранят децата си. Но ако има умни политици, ако има умни управници, те знаят, че това, което е най-важно, което е стълба на един човешки живот, е неговата професия, т.е. образованието
и натрупаната култура, която му създава света. И той търси патерица, търси оръжие, търси как да ходи по пътя, по своя ежедневен път. Тоест, справя се сам с живота си. Идвате обаче в това предаване с лента протест. Срещу какво протестирате? Протестирам срещу малограмотността или малокултурието на управляващите. На незачитането и дори непроизнасенето на думата култура. Протестирам срещу празните фондове на библиотеките. Съвсем скоро Захари Карабашлиев бяхме заедно убити в библиотеката. И той каза, че идва от Белинград. За една година библиотеката е купила една книга. Една книга. Тоест, фондовете отново са празни. Ако вие получавате 300 лева заплата и не можете, разбира се, да си купите, вие едва оцелявате, камо ли да си купите книга, а искате да четете, искате да знаете, искате да можете, вие отивате в библиотеката и посягате към фондовете. Щом фондовете нямат, щом хората са бедни до изнемога, кое остава? Остава единствено болката по неосъществения ни живот. Остава, че трябва да крещим, че тези фондове трябва да се напълнят. Отгоре на всичкото, представете си, що за глупост е това. 20% ДДС да се взема върху българската книга. Ако една издадена книга от мен струва 10 лева, 2 лева аз превеждам данък, ДДС на тези пари. Тоест тя за вас става с 2 лева по-скъпа. Търговците, защото е време на парите, взимат 40%. Е, какво правим? Как да стигне книгата до българина? Не е ли нормално, след като се вземат тези 20%, искам веднага да отворя скоба, че в една фалирала Гърция тези проценти са 6. В Холандия няма ДДС върху книгата, защото те съзнават, че хората трябва да успяват да си купуват. В Норвегия, в Швейцария 2-3% е ДДС. Добре, ви какво нас, предлагате? Какво предлагате с това писмо до премиера Бойко Борисов? Предлагам му тези 20% да бъде любезен, да ги връща във вид на купуване на книги за фондовете, на библиотеките. Тоест, когато един беден, един четящ човек, който държи на духовната си визота, влезе, да може да намери книгата, която търси. Това е най-логичното, което предлагам. Нашите пари, които от нас се вземат, и би ми било тъжно, ако влизат в джобовете на един или втори политик, моля да се връщат във вид на книги. Пак ще дам пример с Холандия. Холандия, правителството на Холандия взема по 1000 бройки от всяка излязла книга, купува. Оттам почва тиража на издателя. Тези 1000 бройки са за фондовете на библиотеките. Русия, срещу която толкова много се плюе. Ето виждате, че новия 40-годишен, а в Румъния, пардон, 40-годишен премиер казва, ние започваме от културата. Като го чух, се прекръстих и повтори моите реплики. Културата, културният човек сам си намира работа. Просто не искам скандали. Не искам гадно и драстично говорене. Искам хората, които управляват тази шепа, останал беден народ, да бъдат любезни.
поне от книгата. Вашето писмо до премиера Бойко Борисов предизвика и доста сериозни реакции в социалните мрежи. Нека ги видим сега. И разбира се, първият коментар в социалните мрежи започва така. Уважаема госпожо Апостолова, вашето писмо е съвършено вярно и съвършено лишено от смисъл. Няма да ви разберат, госпожо, няма как да ви разберат. Няма с какво. Какво разбиране, възприятие, действие очаквате от хора, публично признали, че са прочели Винету? Недоразбрах обаче цялата книга или само началото ѝ. Какво очаквате от хора, според които учените от БАН трябва да съдят картофи, а университетските преподаватели да съдят картофи? Няма да ви разберат, госпожо. Тези хора, на които сте написали това писмо, те отдавна не четат. Още един коментар. За съжаление, дамата е подходила искрено и емоционално, нерационално. Навярно не желая да слезе на нивото на мислене на адресатите на писмото, но друг начин да я разберат няма. И разбира се, още един коментар, той е с отрицателна обаче линия. Гласи следното: безумна наглост, не и пука за книгите и хората, а за собствения келепир. Демек, купувайте книги от моето издателство. Така всъщност изглеждат мненията в социалните мрежи. Госпожо Апостолова, имате думата. Аз съм чела какво пише в социалните мрежи. Видях, че от много сайтове беше препечатено писмото и едно от 90% от хората застават зад текста на писмото. За жалост, мен килипира в случая въобще не ме интересува, защото в нито една българска книга аз не залагам печалба за издатели. Толкова трудно се формира цената, че да може да си я купи бедния българин. Аз ви казах, 40% взима книжаря. 20% взима държавата. 20% плащам на автора, авторски хонорар, т.е. за правата му. Остава 20% за рецензент, за редактор, за хартия, за плаки, за мастило, за лепило. След това му отгоре на всичкото правя поне 3-4 премиери на всеки автор. Защото ако аз не извикам от сцената, това е добро, това не е добро, това тук може да бъде още по-добро. И тези редактори и рецензенти, на които плащам и ползвам в издателството, е с единствената вяра, че книгата и ръкописа дошъл при мен, може да стане с 1 сантиметър по-добър. Тъй като аз безкрайно уважавам българите. Полагам всякакви усилия да запазим духовността, да създадем духовни общества, защото се притеснявам за децата, за внуците ни. Къде ще живеят те? Кои са техните общества, в които ще могат да си говорят, да намират съмишленици, съидейници, в които ще могат да спорят и които ще обичат. От това ограбен ли е човешкия живот? Уверявам ви, той е ограбен от всичко. Два са стълбовете, които държат душата на човек. Единия, силния, мощния, плътно забит в земята е стълба на любовта, върха му е небесен. Той граничи към небето, към силата на тая любов. И другия стълб, който държи човешкия живот, уверявам ви, е духовността. Добре, някой направи ли опит да се свържи с вас, след като изпратихте това писмо до премиера Бойко Борисов? Не, ако не самият той, той поне е министъра на културата. Министъра на културата, за жалост, е в много лошо здравословно състояние. Той е в Германия. Махнали са му няколко гласни струни, чето в пресата. Тежка операция от рак на гърлото. Може би ще се върне към края на годината. Дай Боже да е жив и здрав, защото той е голям скулптор. И аз
когато и където и да разсъждавам за моите грешки и за грешките на хората, винаги стигам до едно. Обемите на човешката душа и интелигентността са знак, който определя качествата на един човек. Какво ще стане, ако никой не обърне внимание на това ваше писмо? Какви ще бъдат последиците за културата? Аз вече видях, че библиотекарите, както знаете, тръгнаха точно да защитават себе си. Те са най-унизените, най-унеправданите хора. 400 лева заплата слушах завчера по една от телевизиите да говори библиотекарка, да, 20... която знае 4 езика, 2 ползва спокойно, а 2 може да работи с тях, да борави с тях. 4 езика, висше образование и 400 лева заплата. Съжалявам, господа политици, но ако не сте разбрали, че икономиката и културата са нещата, които, на които трябва да се постави ударение. Знаете ли, уважавам правенето на булеварди, на магистрали, но кой ще застане на тези магистрали? Скупчено стадо овци? Защото в това се превръщат хората, които не четат, не знаят, не могат. Едно стадо, което е препасано от страха на гръмогласните, които смятат себе си за умни. И това е голямата тъга. Аз съм длъжна като човек да направя и да кажа това, което мисля. А как ще реагират другите? Това е тяхно право. Да не говорим, че красотата на света е в неговото разнообразие. И цветя има в един букет толкова пастротата му, както и излъчването на този букет е по-силно, по-истинско. Всичко това, което си говорим, предизвиква ли ви чисто творчески или по-скоро давате назад? Не, аз... Тоест, губят ли творците по някакъв начин на музата, таланта си, след всичко, което виждаме, включително и протеста на библиотекарите? За мен историята се създава само на база на книгите. Главно на база на книгите. И поетите трябва да кажат своето да напишат своето стихотворение в такова време, както и писателите своите книги, издателите, без значение, че това не е техния вкус, примерно поезията, която се пише доскоро, си е на базата на матричния принцип. Това не е поезията, която харесвам аз като поет. Това е друг вид поезия, но тя е характерна за това време. Тя е характерна за младостта. И аз като издател съм длъжна да я отразя. Ето срещнаха се двата вида поезии на миналия век, сегашната. И тези дни издадох толкова хубави поетични книги, че се прекръстих, погледнах нагоре към Бог, прекръстих се и казах, всичко ще си дойде по местата. А иначе не съм пропуснала да хвана болката си от децата ни, които живеят в други държави, по чужди покриви, без майчина душа, без майчина прегръдка. Колкото и сантиментално да звучи това като начин на изразяване, в това има огромна истина, защото близките, кръвта на човек, това е цялото, което обединява. И аз написах едно стихотворение, което с удоволствие, с което бих искала да завърша, което хваща и времето, и отношението ми на поет към нещата, които се случват. С удоволствие ще го чуем. Диша напрегнато времето, диша, сякаш отгоре ни огън се сипе.
и в безтегловност жестока земята, земята ни българска, съдбата ни днешна. Вчера ли, днес ли, а може би всякога, все в нови дрехи мъката слиза. Думите гузно бягат от смисъла и е безродно в душите ни, ничи. А хората губят се някъде, чезнат и се смаляват съвсем пред очите ми. Плачат скиталчества енигматични по влакове, гари и самолети. Децата ни тръгват, безродствено слизат в самотата на времето, на разума, в нищото. И оцеляват някак си милите под козирките на чужди покриви. Пребоязливо търся очите им. Ходя по навик, по навик дишам. Пропада времето в бездна неволна, от срам да се скрие в греха на сълзите ми. Благодаря ви за този вълнуващ финал на нашия разговор. Продължаваме след секунди с Пас Гърневски. Добре дошъл, казвам сега на Спас Гърневски, общински съветник от групата на ГЕРБ, но в началото на нашия разговор той влиза с право на последна дума. Последната книга на Спас Гърневски, която се опитва да проследи събитията от 89-та година, т.е. от началото на крехката у нас демокрация до сега и разбира се с акцент Пловдив. Добре дошли. Добре заварили. Наистина много интересна книга. Книга, която всъщност се опитва да дава отговори, които май ние не успяхме да намерим през последните 25 години. 25 години, които претендираха всъщност да са преход и начало, демократично начало за нашето общество. Случиха ли се обаче нещата според вас? Какъв е вашия прочит на тези събития? Разбира се, че нещата, макар и доста трудно, с много пропиляно обществено и време, и усилия, нещата се случват. Рано или късно ще стигнат до там, на където е тръгнала съвременна България, но обикновено при нас българите нещата стават по-бавно. Промените, ако си върнем и направим моментна снимка преди тези 25 години и днес, дори на Пловдив, дори на условия в средата, в която живеем, са неоспоримо доказателство за това, какво се случва. Тази книга беше провокирана от една друга книга, която миналата година община Пловдив издаде за историята на пловдивските кметове от освобождението до 89-та година. Много интересно издание, много любопитно и всъщност тази книга ме провокира да посегна към това скромно издание. Там е описана съдбата и част от историята, от събитията по времето на всеки кметски мандат и лично на всеки кмет. Включително и вашия ли? Не, до 89-та. От прехода насам времето просто не е засегнато. И е правилно, трябва да мине доста време, за да се оцени всеки кой какво е направил, кой какво не е направил. Но ме направи впечатление, че за някои от кметовите оценката е осанна, за други разпни го. Има и обществени обвинения към дадени кметове. И имайки предвид моя мандат и огромния архив, с който разполагам за тези 25 години, и това са над 10 000 архивни единици, вестници, списания, дискови касети, записи от събития, когато след тази книга седнах и проследих част от моя архив, виждам колко от нещата, дори в моя мандат, който не е толкова отдавна, преди 12 години, са описвани, посочвани, коментирани по друг начин. Имало е обвинения, имало е дори следствени действия по някои от тях. В много от медиите нещата са тотално изопачени
И затова дори в предговора на книгата казвам, че е добре всеки кмет да намери начин да остави своята история по обществено значимите събития от неговия мандат. И когато след 20-30 години оценяват този човек, да се чуе неговата гледна точка. Тогава информацията ще бъде много по-балансирана. Следващия ви гост е мой голям приятел. Божидар Здравков, нека само да кажем, че той е внук на един от най-успешните кметове на Пловдив. В предговора точно това съм написал, че синът на най-успешния кмет, Антон Здравков, бащата на Божидар, беше много добър мой приятел. Та той ми е разказвал, дори имаме и пистоларни така разменени, айде да не е литература, но писма с него. Той ми е разказвал как неговия баща, безспорно най-успешният кмет на Пловдив, издигнат също от партия, между другото, от която и аз бях издигнат, Демократическата партия, имал големи проблеми точно с хора от собствената си партия, които не е допуснал, така да се каже, до обществената трапеза. Отстранявал ги. Той е търсил хора почтени, с които да управлява, а не просто съпартийците, които да бъдат наместени в властта. И това му е коствало първия мандат. След това спечелил във втори мандат, плодотворни, плодоносни години за Пловдив. Това също е част от причините, от мотивите да посегна към този немалък период. Между другото, не се напише лесно книга, обхващайки период от 25 години, но съм се облегнал на този богат архив. Сериозните неща, които са били обществено значими, са коментирали. Там се облегнал на документи, на публикации, на точни дати, на хората, поименно са изброени, няма криене за псевдоними, за темена, други, действителните, истинските. И всъщност считам, че всеки, пак повтарям, от нас трябва, който е бил под светлината на тези обществени прожектори, да остави своята версия, няма нищо лошо в това. Защо обаче право на последна дума? И всъщност има ли нещо общо с, може би, и вашата преоценка на прехода у нас? Защото аз изпомням 97-ма година, когато бяха протестите срещу правителството на Жан Виденов. Вие бяхте пръв на барикадите. Всички помнят, може би, и нашите зрители също, вашия ентусиазъм тогава. Днес обаче този ентусиазъм жив ли е? Жив е, разбира се, ако следите проявите ми, изявите ми дори в Общинския съвет, те продължават да бъдат последователни по пътя, по който са навървял. Не съм се отклонил от този път и от това, в което съм убеден, че е полезно, ценно. Загърбихте обаче синята идея. Не. Синята идея ме загърби мен. Така ли се получи? Да. Получи се така, че когато дойде властта, когато синята идея дойде на вас, печели властта, имаше цялата власт в държавата, аз бях кмет на града в този мандат, когато, както като легендарния дядо на Божидар, удрък през ръцете тези, които посягаха към обществената трапеза и се опитваха да отмъкнат, и то не малко от нея, в един момент тези хора се обединиха и направиха така, че ме отстраниха от политическата сила. Бях изключен от СДС, ако си спомните, в 2003 година. Тогава предупреждавах и един от малкото бях, които в политическата сила застанах и казвах, че втория мандат на доктор Чумаков ще бъде пагубен, поради информацията, с която разполагах. Аз бях отстранен, изключен, той беше наложен, въпреки волята на Пловдив с организация, спуснат за кмет на Пловдив. Описано е в книгата, точно в този мандат стана най-позорното разграбване на века в Пловдив. Изброени са имотите, обектите, хората, имената, механизмите, по които това стана. И, за съжаление, години след това се оказах лош пророк. Кой имаше интерес да се случи всичко това и да се стигне до това разграбване, за което... Интерес явно са имали хора, за които идеята стига до там, до където започва, примерно, личното облагодетелстване от участие в политика, т.е. от осребряването на идеята, защото десетки, стотици, хиляди привърженици на СДС в Пловдив не са участвали в такова нещо и нямат никаква вина, че шарлатани предадаха идеята и осребриха.
Тогава описано е в книгата. А говорите ли с конкретни имена в книгата? Абсолютно. Тези шарлатани всъщност цитирани ли са тук с истинските имена? Всъщност тези шарлатани като обобщен образ, но истински имена на хората, които са участвали и в заговора за моето отстраняване, за разграбване на тези имоти, те са описани. Аз отдавна съм ги описал в статии в интервюта, с които съм участвал. И това всъщност провали. Тук е описано последното общо събрание на СДС, на което участвах и на което заявих, че след като партията допуска бездомни гаврошовци след присъствието на властта да осъмват като хотелиерски босови, след като превръщат СДС в търговско дружество, то ще изчезне. И точно така си получите до тези 4 години, по-късно, вече втори мандат СДС няма общински съветник в Пловдив. Политическата най-силната организация в България беше СДС Пловдив. Тя изчезна. Няма е. Родиха си други партии. Да, но сега има реформаторски блок, с който всъщност щито представители, вие стоите на една банка в Общинския съвет след последните местни избори. Всъщност, загърбихте ли личностните конфликти в името на града? Личностни конфликти не сме имали, те бяха принципни. Недоволните от краха на СДС отседиха една много в това време гъвкава, съвременна и инициативна партия, наречена Демократи за силна България, в която аз не влизах цели 3 години. От болката за това, че стана това разделение и че сините, така или иначе, и това СДС е романтичното от първите му 7 години, до днес е в душата ми. И до днес съм си десар и десибар. Аз имах едно политическо виждане, господин Здравков е тук, може да го потвърди, че трябва да стане синя коалиция. Когато влязах, когато Иван Костов лично ми покани да влеза в партията, му казах, ако работим отново за обединение под някаква форма, всъщност Божидар също е привърженик на тази идея, на СДС и ДСБ, под някаква нова форма, защото ние сме едни и същи, ние сме двете ръце на едно политическо тяло, ако ще работим тази посока, влизам. 2 години, 3 години по-късно беше създадена синята коалиция и в Пловдив, в София. Синята коалиция отново приобщи свои избиратели и вдигна веднага избори, резултатите си и на парламентарни избори, и на местни избори. И при появилата се политическа сила ГЕРБ, която беше в стихията си, както се казва, в началото, личното мнение още тогава, то е коментирано между нас и в ДСБ организацията ни, че синята коалиция в чистия си вариант СДС и ДСБ трябва да се партнират с ГЕРБ като членове на Европейската народна партия и да ни допуснат ляво управление популистко нито в България, нито в Пловдив. След това обаче недановидни политици разбиха, не казвам кой е виновен, СДС или ДСБ, след като сме го допуснали да стане разбиването, разстрела, аз го наричам в книгата на синята коалиция, 2012 година, и то в Пловдив, в хотел Тримонциум, да, СДС взеха решение, че се отказват, няма да си партнират на следващи избори в формация на коалиция, след като намериха начин тя да бъде съхранена и продължена в нов политически субект, десен, автентичен, предреках това, което стана по-късно, че крак ще е неминуем. Част от политиците не приемаха сътрудничество с ГЕРБ, макар че в началото в парламента София приеха такова сътрудничество, после се дистанцираха от него. Когато стана това дистанциране и убиха си над колица, аз напуснах и ДСБ и от тогава не съм член на никаква партия. Но пък гравитирате около ГЕРБ, защо? Ами защото в края на краищата политиката не е желание, тя е реалност. Реалности и в Пловдив, и в страната са такива, че истинските десни трябва да си партнират, а не да бъдат противници. А партньорството зависи от тяхната политическа тежест. Ако един има 110 мандата в парламента или 18 мандата в местния парламент, а пък другия има 4 или 5 или 6, съответно и партньорството ще бъде в някаква подобна форма. Аз не говоря за постове, за служби и така нататък. Смятате ли обаче сега след тези местни избори, че ГЕРБ и реформаторския блок могат заедно да управляват Пловдив, както виждаме, че се случва на национално ниво, естествено с подкрепата и на други партии? Защо как ви се струва
Мнозинството в местния парламент стабилно ли е то или то ще подлежи на всякакви компромати и извиване на ръце? Аз не съм голям фен на формулата реформаторски блок. Малко е размита. С политически субекти, които размиват автентичното дясно. За кой имате предвид от всички тези, които влизат в реформаторския блок? Аз ще кажа, кои ми се искаме чистосърдечно да бъдат основните, главните, безспорните партньори. СДС и ДСД. Това е автентичната десница, която беше убита като синя коалиция. Защо обаче изключвате, например, движение България на гражданите и съответно има Глена Кунева? Ако си погледне исторически на създаване на движението и на самата госпожа Кунева и нейните гравитации в различни пространства, в началото особено бях голям скептик. Тя бързо се ориентира и направи, даде мило и драго, както се казва, да стане също член на Европейската народна партия, за да бъде по-близо до това семейство. И това някак сега я легитимира. Но не съвсем. Всъщност демокрацията не легитимира ли много от хората, които защитаваха предимно собствения си интерес? Да, описани са и подобни случаи. Но, понеже казах и преди малко, че политиката не е желание, а даденост, политическа даденост. И аз не искам, примерно, ДПС и комунисти в властта и в парламента, но ги има. И трябва да съобразяваме с политическата даденост. Радвам се, че това, което говорих в 2012, открито, описано е, публично има го и тук, кога и къде е казано, и включително и острите реплики, които сме си разменяли, в смисъл полемики с господин Костов, който продължавам да уважавам, аз още дума не съм казал и няма да кажа, но сме имали политически спорови. Самия снощи него го чух по една от телевизиите, в която казва, че тази формула на правителство е безспорна и трябва да продължи. Тоест, това, което аз съм мислил преди 4-5 години е факт. И на национално ниво, реформаторския блок, въпреки цялата лична моя условност към него, и на местно ниво събитията, политическите реалности доведаха до там, че е неизбежно партньорството между ГЕРБ и реформаторския блок, ако и едните и другите сме един откровен, достоен член на Европейската народна партия и изповядваме десни политики. Виждате, че влиянието на БСП в Пловдив пада и след тези избори, освен БСП, всички други партии искаха да се наредат и казвах, ние сме десни, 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 десни. Горсън, че Пловдив е десен град, че левицата се свива и орикна своя безспорен минимум. Аз съм убеден, че след още мандат, най-много мандат и половина, те ще изчезнат въобще като политическа сила, като присъствие в Пловдив. Ще ви върна сега и към основната ни тема, така, за трудната демокрация у нас и това, което вие сте описали в книгата си. Поглед обаче към темата за прехода и с усмивка. Усмивките на стършилите днес ви предлагам един вид, който усмихва и натъжава едновременно, но и ни кара да се замислим. Основната грешка на прехода бе, че как да забогатеем бързо, не бе четена заедно с наказателния кодекс. Господин Гърневски, мислите ли и вие, че двете книги трябваше да се четат заедно, за да не стигаме до ситуация, в която да сме страната в Европейския съюз с най-високо ниво на корупция, например, за тези 25 години преход? В тази книга, на втората и част, има описани, винаги четеме сега, посочени в една моя статия във вестник Марица, самоубийството на сините преди 3 години, когато в 2013 изпаднаха от парламента и ДСБ и СДС заради онази раздяла, за която говори. Ако си помните, тогава нито от двете партии не вкараха депутат. Тогава в една статия във вестник Марица описаха една моя болка под заглавие за самоубийството на сините. Там са изброени в тази статия 10 точки, които през годините сме коментирали, които съм изповядвал и които са споделени в интервюта и в други издания. Ако тези 10 точки, описани там, когато имахме цялата власт, бяхме изпълнили, нямаше след СДС, след първия мандат, да дойдат никакви НДСВ-та, никакви тройни коалиции и никакви други с претенции за десни.
щеше да управлява точно както в Германия 70 по времето на Конрад Аденауер 12 години и тази България днеска щеше да бъде коренно различна страна. Чухте я Божана преди малко. Чухме, голямото лутане. Разбира се, че ние с нея можем да спорим по много от нещата. Голямото лутане и голямата болка обаче. И голямата болка. Но аз искам да й кажа, че литературата в сферата, в която работи, също е голяма отговорност. Не на всяка цена. Стана така, че в България, ето всички пишем, що ми кметовите прописаха, а пък няма кой да чете. Дали защото нямаме 5 лева за дадената книга, аз ако ми хареса една книга, мога и да прискоча нещо вкъщи необходимо, но да я купа. Защото когато станах 92-а година директор на държавно издателство Геданов, по времето на социализма, културата беше галеното дете на държавата. Всичко се дотираше, всичко се издаваше, осигурен живот, без да се следи за това огромно качество. И когато се смениха нещата и за 2 години издателство беше изправено пред фалит и никой не искаше да го поеме, когато отворих книгите на издателството и неговите складови, намерих десетки, стотици тонове литература, най-разнообразна на палети, най-различни заглавия, кой за каквото се сети, половината от тях пълни с сърпови, петолъчки, чукове на годишни, на партизани, на величия, които никой не е купил, дори не е разопаковал палета, на който са подредени. Всичко това е залежавало там колко пара е изтекла, за да стигне фалита на България. Аз също питам и Божана. Добре, издаваме, но трябва и нивото да бъде много високо. Защото ако отворим и нейните складови, също ще намерим заглавия, които според нейна преценка или на определен критик, примерно са ценни. За мен пазара ще търси винаги, ще купи хубавата книга. Имаме толкова хубави, знаете, достойни че... автори, които се търсят и се разпродават. Да, но знаете, разпродават. Че преди 9 септември в България... Че вкуса на пазара също се възпитава. Да. Какво значи се възпитава? Това означава, че, например, ако ние заливаме, образно казано, нашите зрители с турски сериали, те ще търсят турски сериали. Опазваме Бог от турски Но сериали. Ако заливаме нашите зрители с култура, те ще търсят култура. Вкусът се възпитава. Опазваме Бог от турските сериали от, се и от руския вкус, който 50 години. Като го възпитаваха 50 години, аз ви казах, какви стотици тонови литература никой не търсеше да купува. И всяко хубаво класическо издание, вие нали си спомните, че редихме на опашки и правихме подписки и се записвахме за поредица от романи, за поредица от имена, не само които да притежаваме. Това, но стойностни книги, може би по-младите наши зрители нямат такъв спомен. Имаме но аз много стойностни. Имам детски спомени, когато средяхме на опашка за качествени книги, обаче заедно с тях ни пробутваха и другите, които не вървяха. Еми ето аз като директор на издателството с мъртвите сибирски полета, прекрасна книга, която издадах в 180 000 тираж, пробутах и пет е такива при турки вътре, за да мога да покрия загубите на социалистическата политика в книгоиздаването. Тоест, да цениме българското, категорично, но стойностното българско, а не пак на парче, просто заради това, че е само българско. Та нема преди 9 септември. България няма големи автори, големи издателства, големи постижения. Ако разровим старите библиотеки, имаше дьоври недостигнати, които са издавани. Значи, днеска е тежко времето. Днеска е изключително тежко времето. И тази социална политика и в книгоиздаването, за която Божана говори, може да си позволи богатата западна икономика и държава. Не може от празната тава ти да дорежеш едно парче баница. Да, тежко е. Затова трябва да гоним качеството, затова трябва много бързо да свърши в България популизма и целият този хаос 25 годишен, защото демокрацията е стигнала там до някъде и въобще не е продължила. Трябва да се реформират съдебни системи, говорихме за комплексите. Трябва на управляващите някакси нямат воля. Нямат воля. Но да от друга страна, какво става? Ето, правим впечатление, примерно, министър Москов. Никой няма да каже, че министър Москов не е един министър, който има воля и хъз да промени и да реставира. Факт, да, факт е, нали? Министър Москов, каква вина се изправя веднага срещу него, след като посегне не с скалпел, с една топлийка да отрежи нещо излишно от системата и да реформира.
където и да посегнат веднага вълна от протести, стачки, ето в полицията. В полицията е същото. Преди една година бях добре, в Грузия. Добре, тогава управляващите, защо не са малко по-твърди, а веднага клякат на всеки идете протест. И вижте в Грузия в полиция. Изцяло реформирана нова полиция от млади интелигентни хора, страхотни униформи, всички с по 20-ка. Ако там да спре човека и ти иска проверка на документи и се опиташ една дума да му кажеш, тук на рамото му е камерата, веднага следват 200 долара глоба в банката отсреща за опит за договорка. Полиция, която сред нощите бяхме объркали пътя и тия момчета на 20 км не изведаха извън града с колата, да ни покажат пътя за границата. Сега украинците взеха същата тази специалистка от Грузия, която направи тези реформи в полицията и започнаха реформа на проруската и просоветската милиция още от времето с нова съвременна. Започват някакви реформи, всичко е на улицата. Ама не искаме ли да имаме тази полиция? Чужденецът спира хората и никой не може една дума на английски да му каже да го опъти. Накрая на нашия разговор ще ви помоля да дадете автограф за предаването Обществен парламент, тъй като аз изпомням, че преди няколко месеца за първи път казахте, че пишете поредната си книга и говорихме по тези теми също. С удоволствие ще го направя. Реформите, когато станат в страната, ама такива, каквито са достигнат до западното ниво на управление, на производство, на вътрешен продукт, тогава ще говорим и за потреблението и не само в областта на литературата, а и в много други социални области. Добре. Друга книга замисляте ли? Да си почина тази, защото много време от нея не беше лесна. Днеска сме на 20-ти. На DCTV и Обществен парламент с изключително уважение и респект. Благодаря ви много за това участие. Продължаваме след секунди с Божидар Здравков. С него ще си говорим за преференциите и за коалиционната политика или по-скоро коалиционната култура. С удоволствие го чакаме в Общинския съвет, защото той е достойности. Продължаваме с Божидар Здравков. Добре дошъл, казвам сега на Божидар Здравков, както ви казах и преди малко. Той е от ДСБ. Добре се вея. И всъщност един от хората, които някакси са на път да преобърнат вота на пловдивчани, т.е. с преференциите и да стане съответно общински съветник. Тук обаче трябва да уточним, че всъщност последната дума има съда, така че все още Божидар Здравков не е общински съветник от групата на реформаторите. Нали така? Да. Даже да го уточним, още не е все още, ами просто неутрално положение, в което се чака решението на съда. Тъй като този тип случаи, в които се броят, съда в огромната част ги отхвърля като процедурно недопустими. Нека да кажем само или по-скоро да припомним на нашите зрители, че впоследствие се оказа, че ви имате повече преференции, отколкото доктор Калин Калинов, който пък е от хората на Здравко Димитров, тъй като реформаторите и Здравко Димитров се явяваха в коалиция на последните местни избори в Пловдив. Да, така е, но пак казвам, дори стана случайно това нещо. Направи ни впечатление, че в училището, в което има много преференции, там съм отраснал в този квартал, в една секция са нула преференциите за реформаторския блок
Иначе така, така са гласували пловдивчани. За един има, за друг по-малко. Но това не направи впечатление и тогава, като проверихме, член от комисията се сети, че абсолютно сигурно има и то немалко преференции. И тогава това вече даде основание да направя жалба. Добре, как ще тълкувате всъщност това, че от нула, да кажем, преференциите стават доста повече за вас? Всъщност на какво се дължи това? Имате ли логично обяснение? То не е до логично обяснение, цяла България го видя. Тези избори, за съжаление, много от комисиите, да не кажа по-голямата... Не, не искам да уточнявам, но много от комисиите се оказаха не на ниво. Въпреки, че е сравнително по-сложно, но ако се спазваха стриктно указанията от Централната избирателна комисия, които бяха описани точно, направете това, запишете в тая кутийка. В тая кутийка запишете еди кое си. Ако това беше изпълнено, нямаше да се стигне до такива драстични нарушения, които, за съжаление, в някои случаи се дължат и на небрежност. Някои се надцениха, вероятно казаха, абе, ние сме били на много избори, знаем ги тези неща и така нататък. Защото това е мой случай, един от хилядите, виждате ги в цяла България. Така е, да, факт. Но аз анонсирах нашия разговор и като разговор за коалиционната култура в политиката и не случайно анонсирах така нашия разговор, тъй като вашия опонент, ако можем така образно да го наречем, на доктор Калин Калинов, изрече доста тежки думи през седмицата по някои медии относно вас. Възможно ли е хора, които са били в една листа, които са били в една коалиция, да казват тежки думи един срещу друг, когато се оказва, да кажем, че преференциите са повече за някой? Това е по-общия въпрос за коалиционната политика и изобщо за политиката, за поведението в политиката в България. Радвам се, че това е темата. За мен това отдавна е много сериозен проблем, който ни спира България да вървим както другите развити страни. Конкретния случай. Изобщо не желая да коментирам. Смятам, че пловдивчани, всички, които са харесали един или други от нас двамата, всеки си има своите достоинства и те са харесали един или другия и са дали своя глас, вот, казвам латински, за да свършим някаква работа за града. Сега вече южни народи сме, изпускаме си нервите, но това не желая да коментирам. Смятам, че не допринасяме с нищо за развитието на Пловдив, ако го коментираме. Не смятате ли обаче, че независимо какво ще реши съда, в крайна сметка магистратите преценяват, така и ние сме длъжни да се съобразим с тяхното решение. Да. Не смятате ли обаче, че сега, вече след като се знае, че за един от кандидатите има преференции и че тези преференции не са отчетени по време на броенето на бюлетините, да, то това демотивира хората като цяло да гласуват, защото ние видяхме един уникално нисък резултат на изборите, т.е. активност. Да, да, така е. Особено на балотажа. Искам да кажа нещо. Може някой да го изтълкуват като прекален оптимизъм. Аз съм оптимист и смятам, че това, което трябва избиратели, не ми харесва, много формално звучи, гражданите. Това, което трябва да направят е да погледнат и да си кажат, значи ние трябва да организираме по-добре процеса или конкретно членовете на секционни комисии трябва да бъдат обучени по-добре, контрол и така нататък, да не влизаме. Има си техника, вече 25 години правим избори. Това само трябва да си направят извода. Това не е да преместим слънцето да изгрява от изток вместо на изток да изгрява на запад или нещо друго. Това изцяло е в нашите възможности. Това е извода. Тук сме сбъркали, нищо страшно не се е случило, да, неприятно е, окачваме си обичката на ухото и не правим втори път тази грешка. Искаме се да поговорим и за състоянието на реформаторския блок в Пловдив след местните избори, тъй като малко преди старта на кампанията в Пловдив имаше така сериозно объркване, сериозно напрежение относно това реформаторския блок, кой от кандидатите
за кметове да подкрепи. Не посмяхте да излезете с самостоятелна кандидатура и може би първо да започнем с това, защо не посмяхте? Не се съгласявам с думата не посмяхме. В политиката, както и каза Спас Гърневски, нещата са изкуството на възможното. Преценява се нещата, имахме, това не е тайна, имахме много сериозни обсъждания за различните възможности и всъщност бяха издигнати кандидатури от всички партии, всеки един си прецени и не стигнахме до кандидат, който да прецени, че трябва да приеме това и да му бъде издигната кандидатурата. Трудно обаче стигнахте и до единна подкрепа за един от кандидатите, в случая Здравко Димитров, но минахте, между другото, поне някои от партиите, минаха и през вариант Славчо Атанасов също и отрекохте всички вкупом Иван Тотев. Защо? Обсъждахме ги. Всички варианти са обсъждани. Аз съм присъствал също. Говоря конкретно за ДСБ. Както евентуалната кандидатура на Славчо Атанасов, така и на Здравко Димитров. А когато излиза човек на избори, пак бих го нюансирал, ние не отричаме това, което направи Иван Тотев, а ние казваме на политичани, имаме идеи как нещата да станат по-добре. Ние излизаме с тези идеи. Това, което се прави, може да се постигне много повече. Това е. Лично вие сега след изборите, като видяхте, че Иван Тотев и Здравко Димитров като че ли поне на повърхността са изчистили своите проблеми, вървят, поне пак казвам за сега, заедно. Смятате ли, че това е верният път за Пловдив и смятате ли, че това, което виждаме ние на повърхността, всъщност е самата истина? Това е сложният въпрос. И понеже в предишния разговор стана няколко пъти въпрос за дядо ми, за кмета Божидар Здравков, като изключа това, което е на повърхността, то не е на повърхността, но съществената част, която е направил, постигнал училища, построил пътища, водопроводи и така нататък, и така нататък. Много неща. И това го е направил по един почтен начин, открито всичко е наред. За мен е това, което е изключително важно, изключителното му умение е урока за политиците. Той е имал само 4 общински съветника от неговата партия, от 30 и няколко общо. Точно това умение на нас продължава да ни липсва, да можеш да работиш в името на някаква обща цел. И ще го кажа съвсем простичко. Ако пред блока ви са разбити плочите или има буклук, ако вие сте достатъчно зрели хора, за съжаление ние го проявяваме достатъчно, може да се съберете, вие сте оранжеви, аз съм пембян, третия син и така нататък, и да кажем, независимо какво е, ние си оправим плочките пред блока и си съберем буклук. Това е упростеното, но това е същото и в коалиционната политика. Много е трудно и ние сме ги имали тези трудности, продължаваме да ги имаме, да можеш без... Значи, лесното е да се скараш, това е несъмнено. Разлики безкрайно има между всеки двама души. Но трудното е да намериш общото и да не търсиш скандала. Това е, казвам, съществената част, в която има много да се учим още. Виждам го това и в подкрепа и на наши симпатизанти. Много стойностни, интелигентни хора стигнаха до там да кажат... Ами, както е карате, ние не сме съгласни. Защо не сме съгласни? Ами с тия не искаме. Независимо кои са тия. Вместо да кажат с кой ще са споразумените не е важно, а искаме да свършим важното. Примерно е да оправим шосетата или да оправим детските градини и така нататък. Добре, какво ни липсва и защо всъщност вървим вместо към обединение, към скандалното, към това, което не ни прави особено щастливи, независимо кой провокира и кой потърпеш от скандал. Ами тази житейска зрялост. Казвам чисто на житейски план. А тя е и политическа зрялост. Да може да не се караш с хората, да видиш, да намериш общото и заедно да работиш с тях. Вижте си общите задачи, които имате да свършите, за които сте съгласни. Да, някой смята,
Вие задавахте този въпрос и на Спас Гърневски. Какво правят реформаторския блок с ГЕРБ и така нататък, и така нататък. Тази нещо и те, дали не би трябвало, аз не съм съгласен с всички тези на Спас. Ние се различаваме по отношение на Южен поток, по отношение на правосъдната система и така нататък. Но управлявате с ГЕРБ на национално ниво? Ами управляваме като всеки подкрепя в рамките на своята програма, защото всеки един е изпратен с мандат. Думата представител, народен представител или общински съветник, хората са го пратили да ги представлява. И ние ги подкрепяме там, където отговарят на нашата политика. Знаете много добре, не се съгласихме нито с седми блок и така нататък, и така нататък, да не се прехвърляме на геостратегическите. Да слезем тук в Пловдив. Така е, но пък у хората се създава едно друго впечатление, да? Че реформаторския блок не е съгласен с много от важните въпроси с ГЕРБ, но въпреки това управляват заедно. Тоест реформаторите се възползват от властта. Тя е най-съща, аз трети път вече ще го кажа. Наши хора смислени, говоря под наши членове на ДСБ, ние ги имаме този спор. Стигаме до там да ни отправят остри упреци, вие сте предатели, защото сте да, са съюзили. Такива, да. Да, са в прав текст и казват, с вас няма какво да правим. Не се възползваме или поне се стремим да не позволяваме нашите представители, народните представители вече говоря, да не се възползват, а да вършат това и да подкрепят това и да налагат тези позиции, които са нашите позиции. Вижте, това е също една много страшна, грозна черта, която жълтите медии наложиха. Политиката е баница, в която най-борбения и най-наглия борец отрязва най-голямото парче от баницата. За жалост. Ами за жалост, моето виждане и аз съм доволен, че във връзка с всички тези неща, които станаха, обадиха ми се приятели и прочие, има много хора, които гледат политиката и примерно дали човек ще стане кмет, депутат или нещо друго, като една огромна отговорност. Огромна отговорност. Това, че там някой ще има секретарка или кола, или ще взима някакви пари, изобщо не компенсира това, което той трябва да вложи, ако си гледа работата. И накрая на нашия разговор, нека да си пожелаем политици с по-голяма отговорност към хората, които са ги избрали. Независимо дали е става въпрос на регионално или на национално ниво. И накрая остана да си пожелаем приятни почивни дни. Не пропускайте и следващата ни среща. До тогава останете с DCTV.